Добър вечер. О, доста тежко. Добър вечер. Момент само, момент. Ето, включваме се на живо. Да, здравейте. Много ми е приятно. Да, Макрамаяна Боевска, кажете, слушам ви. Благодаря. Да, въпросът ви. Момент. Да. Биляна, да, благодаря. Дата на раждане, бихте ли ми казали? Момент. За съжаление, няма да ви устройва. Просто съжалявам, но съжалявам доста, но има тук чужда намеса. Вие разбирате ли, че това не е, което ви се пада на дъщеря ви? Това е намеса отгоре, от черните сили, което не е според моите възможности за това. Но аз имам как да оправдая и да защита вашите все пак желания. За това съм тук, Макрамаяна Боевска, психопатова, която може да ви... Да, разбира се, да ви откликне. Да. За това ще ви помоля след предаването да се свържете с мен на личният ми телефон, където ще ви отговоря и ще ви дам амулет и защита срещу всички тези неща, което ще се отпуши, като бъдете сигурни на такава дупка, която не се е отпушвала никога. Извинете, падна ми слушалката. Това е доста заклъски интерес. Да. И така, благодаря ви. Ще се чуеме след предаването. Благодаря. Имаме зрител на телефона, моля, здравейте. Да. Мак Боевска, да, слушам ви. Благодаря и на вас, благодаря. Да, кажете. Защо сте тъжна, бе, госпожо? Да. Нямате да... Да. Данни, моля, Дане. Трите имена и данни. Петрова, да. Година на раждане. Момент. Доста тежко ми се виждат нещата, госпожо. Доста тежко. Вие преживявали сте някакъв катаклизъм в живота? Да, тежък катаклизъм. Да, смисъл, разгромена връзка, побой, нещо отгоре лошо. Преживявали ли сте? Момент, че ми се дава нещо отгоре. Момент, само момент.